Много често хората искат да са образа си преди 20 години, което е абсолютно безсмислено и първо, че е невъзможно. Второ, няма особен смисъл и няма особена стойност, защото ние сме това, което сме живели до момента. Стигнах до някакъв мир със себе си по трудния начин, разбира се, както се случва най-често. След криза, след проблем, човек установява, че едни теоретични неща, които си ги повтаряме, всъщност са верни, но трябва да се научиш от собствения си опит и от собствените си трудности. Така че и при мен се случи така. Когато си ниско-долу и всъщност виждаш кое е важно и къде си зациклил преди това, нали, нямаш много възможности, освен да се отласнеш от дъното и да действаш. Ами стандартните неща, близките, децата, любовта на хората около себе си, тези неща, желанието за живот никога не изчезва, стига човек да има някакви връзки, въжета. Моите въжета са близките, това с което се занимавам, връзката с вътрешното ми аз, колкото и тривиално да звучи, така теоретично. Но в крайна сметка човек е сам и ако не се обърне навътре към себе си, нали, всичко външно си остава външно. Смятам за най-удивителното постижение на тялото ми първораждането на двете деца, нали, то е създаване на човешко същество и кризата, през която минах през последните 2 години, т.е. няколко сериозни операции, възстановяване и всъщност, когато човек преодолее такъв здравословен проблем, вижда как тялото се възстановява почти като на тези анимационните филмчета, когато някой е ранен и той се събира, раната се събира. Е, сега не за 3 секунди, но за 3 месеца, да кажем. Но тялото е удивителен организъм и то винаги се старае да е добре. То винаги се старае да компенсира нещо и да се чувства добре. Проблемът е, че ние не го виждаме, не го усещаме и не го чуваме. Тоест, тотално сме загубили връзка с тялото си поради ред причини, начин на живот и така нататък. И според мен е много важно не толкова да мерим ханшталия бедро, ами да си върнем това усещане, тази интуиция за собственото тяло и собствения глас, вътрешния глас. И това се наблюдава много добре от децата. Те много добре знаят кога им се яде, какво им се яде, кога им се спортува, кога им се почива. Това смятам за уникално свойство, което с годините губим. Разбира се, че се сравнявам и това е най-нормално, особено с социалните медии. Всички се сравняваме, но просто трябва да знаем къде е границата и къде оттам нататък вече става токсично постоянно да се поставяме. А и ние се поставяме отделни неща. Винаги виждаме една част от пъзъла, нечий пъзъл, и не знаем какво стои зад него, каква е цялостната картина. Тоест, ние сравняваме едно нещо, но не виждаме останалите. Така че това е безсмислено и вредно от един момент нататък. Но пък е и съвсем естествено. Може би никога не съм имала някакви много сериозни драми с тялото си. От тинейджерска възраст още. Сега, винаги съм си виждала недостатъците, винаги съм искала някакви неща да променя или да бих искала да са другояче, но съм приела, че това съм аз, това са моите дадености и съм се приела такава каквато съм. Чак с приятеляване не бих казала, по-скоро общо приемане. И то идва с възрастта обикновено. Човек началото се колебае, после се намества, после изпитва нужда от одобрение външно, от външно приемане, от намиране на идентичност, но в един момент просто си казваш, това съм аз и това е положението. Като личен опит мога да цитирам последните 2 години, да дам пример с тях. Нали, обикновено много са актуални тези снимки преди и след. Когато човек е положил усилия, отслабнал обикновено или влязъл във форма, започнал да спортува,
преди и след, не винаги преди е по-лошия вариант, а след е по-добрия, защото не знаем зад тези два кадра какво стои. Реално през последните две години аз минах от 62 през 52 до 70 кг и пак назад. Най-ниското ми тегло беше след сериозна операция. Тоест не мога да кажа, че тогава съм била във форма. Ниските килограми не значат винаги щастие, не осигуряват комфорт. Понякога те се дължат на проблем, на диагноза, на хранително разстройство, на много други неща. И сравнявайки преди и след, ние имплицитно казваме, преди беше зле, сега е добре. Тоест, тук е важно приемането. Независимо какви са килограмите, какъв е външния вид, дали се смяташ във форма или не, важно е как приемаш настоящия момент и как продължаваш от тук нататък. Всъщност да, когато бях в най-ниското си тегло, постоянно получавах комплименти, че изглежда много добре, как успя, въпреки че никога не съм имала някакви свърхкилограми, но се виждаше разликата. Аз реално тогава се чувствах най-зле. Най-объркана, най-изтощена, най-стресирана, с най-много страх. И това, гледайки снимки, личи в погледа ми. Тоест, когато човек е малко по-разклатен и по-неуверен в себе си, може да сметне, че това одобрение е позитивната част на живота му и да се стреми към него. Тогава се получават и хранителни разстройства, тогава се разклаща психиката и изобщо се случват много проблеми. Така че, като се абстрахираме от фокуса в килограмите и външния вид, просто трябва да го сложим на друго място, не в това как изглеждаме, независимо колко сме суетни и колко държим на външния си вид. Най-незабравимия и най-ценният комплимент всъщност е от децата ми, когато ми кажат, много си сладка, примерно. Тоест всички други комплименти не ме въздигат толкова, колкото този, нали, сладка за тях. Това, ако някой ми го каже страничен човек, нали, ще го сметна за странно. Но от тях значи, че са забелязали, че ме харесват, че ме одобряват и че се чувстват добре с мен. И това е наистина много важно. Двете ми дъщери са суетни, доколкото е нормално за възрастта им. Водят се по трендове, по течения модни, по това какво носят с учениците и приятелите им, което за тази възраст е абсолютно нормално. Има някакво такова напрежение у много родители, детето им непременно да е различно, то непременно да не се води по масовия вкус, което смятам, че за възраст след 10 е напълно нормално. Децата се наместват, намират идентичност, виждат къде са приети, къде не, търсят себе си и това е най-нормалното да подражават на връстниците си и да искат да са приети от тях. След това вече всеки си тръгва по своя посок. За мен най-важно е моето отношение към моето тяло, как се отразява върху тях. Тоест аз каквото и да им кажа, ако постоянно се самообичувам, ако непрекъснато не се харесам, ако постоянно говоря за режими, диети, какво да си подобря, какво да поправя в себе си, те го попиват като хартия. Всяко нещо, което те виждат, го възприемат подсъзнателно. Тоест за мен е важно да не слагам фокус върху тегло, форма, килограми, външен вид. Това е нещо важно, но не е най-важното за една жена, за един човек. Не говоря с тях, не обсъждам теглото им, не обсъждам формата им, не обсъждам какво бих искала да подобрят. За мен е важно да са здрави, силни, да се движат, да се хранят добре. И да се харесват, да възприемат себе си, да не се критикуват, да не се фокусират върху тегло и форми и да не възприемат това като най-важно в живота си, като повод за оценка от останалите. Това, което ми прави впечатление за мен самата и за всички останали, е, че при нас жените има едно такова постоянно усещане за недостатъчност.
за неудовлетвореност. Ние винаги искаме, независимо дали сме перфекционисти, дали сме в криза или в всяка друга ситуация и характер, никога не се смятаме за достатъчни. Достатъчно млади, достатъчно красиви, достатъчно слаби, достатъчно талантливи, достатъчно с добра кариера, достатъчно добри майки, мога да изрежам до утре. Не обичам да разделям на мъже и жени, но при мъжете като че ли това е много по-слабо. Разбира се, че те се сравняват, надпреварват и сравновават, но при тях не е толкова невротично и перманентно, защото при нас жените няма какво да се лъжим. Постоянно има нещо за корекция. И това ни прави неспокойни, непълноценни и винаги подценяващи се. Когато някой търси косур, недостатък и това му пречи в много дейности, вече се превръща в проблем. Т.е. сега няма да облека това, защото не съм достатъчно във форма. Няма да отида там, защото ще излезам смешно. Няма да направя това, защото не съм достатъчно опитна или достатъчно талантлива или служете вие произволно. Това са много критики към самите себе си, които ни пречат да живеем нормално и да се наслаждаваме на живота. Както споменахме преди това, радостта от живота може би най-важното нещо. Независимо колко сме щастливи, дали сме щастливи, дали сме просто доволни или сме в дупка. Така че ако сме по-малко самокритични, по-приемащи себе си и околните в техните им моменти, които не са задължително пасващи на нашия светоглед, мисля, че живеем много по-спокойно и радостно.